Честит грабо! О, не, хора, стойте! Музика. Виж това. Опитваш се да помогнеш и ето ти. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков. Преводач Вилма Карталска. Ролите озвучиха актьорите Васил Пейков, Даниел Кокушев, Малена Шишкова, Златина Тасева, Анатолий Божинов, Татяна Етимова, Георги Стоянов, Петър Бонев, Георги Спасов, Лина Шишкова, Вилма Карталска, Стоян Цветков, Живко Джуранов. Тон режисьор Пламен Чернев. Режисьор на дублажа Анатолий Божинов. Музиката никога не спира. Следва нови епизоди на Малки титани в готовност по Cartoon Network. Събуди се! Време е да се разбудиш! Направих ви закуска! С тези двама палавници! Гъмбъл и Дарвин, най-готените деца в училището. Сутрините са идеални за действие, радост и смях. Началото на деня никога не е било толкова... Беше фантастично! С невероятният свят на Гъмбъл. Всяка сутрин през ноември по Cartoon Network. Опитайте да не се смеете! Готов ли си за най-голямата изненада на Cartoon Network? Всеки петък ще разкриваме твоята звезда на вечерта. Най-после се получи! Кой има най-голям шанс да стане звезда? Кой ще плени публиката? Това ще трябва да съм аз. Може би, а може би не. Мачът започва! Виж кой ще стане звездата на вечерта. В петък от 19 часа само по Cartoon Network. Време е за рекламна пауза. Новите Baby Paws са тук! Отвори очички! Какво сладурче си само! Здравей, котенце! Отново е време за сън! Лека нощ, сладурче! Бебета домашни любимци Baby Paws. Търсете в Хиполенд! Готови за следващо приключение с Welkit Peppa Pig веган желирани мултивитамини и Welkit Peppa Pig пробиотик за деца от 3 до 7 годишна възраст. От Vitabiotics, хранителни добавки номер 1 във Великобритания. Скелетчето Грими! Опитай се да избягаш от зоркия му поглед и да издухаш колкото можеш повече свещички. Но внимавай да не те хване. И скелетчето от ковчега е свободно. Да видим кой е победител. Скелетчето Грими от Комсет. Това е RoboBlast. Роботът с лице след светлина и програмиране. Избери своя цвят. Бял или черен. Виж как се движи и влиза в битка с противника си. Забавлявай се цял ден. RoboBlast от Комсет. Разглеждаме фигурката с магическо разкриване Маринет от Калинката и черния котарак. Коя геройска самоличност ще ти се падне? Слагаш във водата, добавяш турбичката и бъркаш. Това е лисицата. Фигурката с магическо разкриване от Калинката и черния котарак. Търсете в Хиполенд. Започва събирането на яйца. Новата мания от яйцемания Rainbow Corns. Яйца и изненади в 6 различни екзотични Rainbow Corn с над 20 изненади. Толкова много аксесуари. Екзания Rainbow Corns мания с изненади от Комсет. Тя е невероятна! Добре дошли на Йога с Дейзи. Тя е любимият йога партньор на всички. Време е да пиеш малко вода. Дейзи, това ти ли беше? Виж как прецизно изпълнява йога позите. Готов ли си да пробваш йога? Дейзи йога козичката от Комсет. Приготви се за трансформиращата камера на миньоните от Аз проклетника 4. Пусни, активирай и освободи. Сладкият Джери се трансформира в мега миньона Джери и стрелваш дискове. Трансформиращата камера от Аз проклетника 4. Търсете в Хиполенд. Ох, пак болно гърло. Вземи Тонзилотрен. Тонзилотрен? Да. Работи перфектно. Тонзилотрен е хомеопатично лекарство за възрастни и деца над 2 години. Преди употреба прочетете листовката. Вярваш ли все още в мечтите си? Събуди ги със свежите аромати на омекотителя Семана. Когато светът е забравил как се мечтае, осмели се да го съживиш с Семана Екстра Фреш. Вдъхни нов живот и дълготрайна свежест на дрехите си. С Семана Екстра Фреш. Свежест, събуждаща мечтите ти.
Всяка идея е добра идея с Бела. Приготви любимата хрупкава баница с точени кори. Изненадай всички у дома с топла пица от тестото на Бела, за което толкова слушаше. Или ги зарадвай с сладките на мама от бутер тесто. Бела. Идеите, които правят живота по-вкусен. В светлината на прожекторите. Новата Милде. Първокласна тоалетна хартия с осезаема плътност, впечатляваща мекота и удивителна способност да попива. Милде. С медал за най-високо качество в България. Такава ситуация би притеснила всеки. Но ти си спокойна, защото вече си подготвена с онлайн аптека Бену. Там можеш да намериш всичко за здравето и красотата на всеки, на атрактивни цени и бърза доставка. Иновирон за имунната и дихателната система. Продукт на годината за 2024 от Български фармацевтичен съюз. Аптека Бену. Намери и физическите ни обекти в София. Благодаря ви, че отличихте Емека като тоалетната хартия с най-добро съотношение между цена и качество в България. Тя наистина си заслужава парите, защото е здрава и не се къса при намокряне. Емека. Изгодна, здрава, мека. Истинско мъчение е да не можеш да дишаш добре. Затова има Отривин Ментол, който отпушва носа след 2 минути и ви помага да дишате с лекота до 12 часа, за да имате пълноценен ден и спокойна нощ. Дишай с лекота с Отривин Ментол. Отривин Ментол е лекарствен продукт без рецепта за възрастни юноши над 12 години. Съдържа ксилометазолинов хидрохлорид. Преди употреба прочетете листовката. Проблемите с периферните нерви често имат различни проявления. Дискомфорт в гърба, кръста и врата. Мръвучкания и изтръпвания на ръцете и краката. Вземи Уримил Форте Макс за нормалната функция на периферните нерви. Уримил Форте Макс съдържа максимална доза уридин, цитидин, магнезий и витамини. Грижа на Макс с Уримил Форте Макс от Натурфарма. Открий фотоепилатор Филипс Лумея. Бръснеш, скубеш, криеш, използваш кола маска, прекарваш часове наред, правейки това отново и отново. Или просто бъди себе си. С приставки, перфектно прилягащи към всяка извивка на твоето тяло, нежните светлинни импулси приспиват косъмчетата. Наслади се на гладка кожа в продължение на 12 месеца. Фотоепилатор Филипс Лумея. Бъди свободна в твоята собствена кожа. Това беше рекламната пауза. В готовност! Азарат Метрион книжарница. Азарат Метрион Зинкъл. Добре, готово. Къде отиваш, Рейвън? Отивам при нашите в Азарат, за да им помогна с книжарницата. Добре, може ли едно сладко с богом? Разбира се. Хек Азарат. Ето го моето момиче! Хей, дате! Добре дошла в Азарат Метрион книжарница! Така се радвам, че си тук. Тя е в нашето семейство от поколения и един ден тя ще бъде твоя! Не я искам, тате. Дошла съм да видя баба и приятели. Хайде, Рейвън, трябва да се радваш. Книжарницата е важна част от нашето наследство. Да,